Здравейте, приятели! Аз съм Боло Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео, днес ще си говориме за това какво се случва, когато спрете да тренирате. Един ден, когато аз излядах с моя приятел Воде. Владет... 3-2 е старт. Не, ще Добре. Кое е това животно? Владето! Кое е това животно? Владето! То му казах, ей Владе, що не почнеш пага да тренираш? И всъщност той се съгласи. Така че в канала ми очаквайте една лека поредичка. Която ще представлява трансформацията на Владето, като ще се опитаме до лятото Владето да постигне най-добрата форма в живота си. Но в това първо видео, свързано с трансформацията на Владето, ще си говорим за това колко сила е загубил. Като сега предстои да ви покажа първата негова тренировка в завръщането му в фитнеса, като тя се състои от 6 упражнения, които ще ви покажа след броени секунди. Приятелчета, тренировката, която ще прави владето, е една доста стандартна и базова тренировка за горна част. Тя ще включва лежанка, която ще удари гърдите, ще включва набирания, които ще ударят неговите латисимуси, ще включва раменна преса, което ще удари неговите горни гърди и рамене, ще включва гребане, което ще удари неговият upper back и всички малки мускулчета и ще включва малко бицепс и малко трицепс, колкото да се завърши самата горна част. Така че нека да тръгваме към фитнеса, защото и на мен ми става интересно колко сила е загубил владето за тези 4 месеца. Първото упражнение, на което ще проследим неговия регрес е лежанката. Когато той спря да тренира, можеше да прави с 65 7 кг 7 повторения, като днес е успя да направи с 50 7 кг 7 повторения, което значи, че е изгубил около 15 кг на лежанката, като се надяваме, че ще ги върне. Второто упражнение са набирания с надхват, като преди да спре да тренира той можеше около 12 набирания надхват, а днес направи 5 и половина, защото последното набиране беше тотал щета, така че аз ги броя 5 набирания. На третото упражнение има значително по-малък регрес, като там загубата е само от 5 кг на рамената преса, той правеше 40 кг за 6 повторения, като днес успя да направи 35 кг за 6 повторения, така че още по-бързо ще бъде върната силата тук. За съжаление, на гребането владето има най-голям регрес, където успя да направи с 50 кг 9 повторения, преди успяваше да направи с 70 кг 8 повторения, като, кажи речи, това са около 20 кг спад на това упражнение. На упражненията за бицепс не е загубил кой знае колко сила. Преди да спре да тренира, правеше с 15-те дъмбели, а в момента прави с 12,5. Което за не повече от 3-4 тренировки ще бъде поправено и пак ще може да си кърлва 15-те. Без проблем, вярвам аз. Разгъването за трицепс е единственото упражнение, на което не можем да разберем дали владето има някакъв спад в силата, защото скрипеца в залата е нов. Но аз вярвам, че ще успеем да върнем всеки един килограм на всяко едно упражнение до началото на лятото, а дори смятам, че ще успеем да надградим неговата сила както и неговата физика ще бъде пръсканица. Искам да уточня няколко неща преди да започне тази поредица с трансформацията на владето. Първото нещо е, че владето няма да следи калории, няма да следи протеин. Просто ми е обещал, че ще се храни с изключително много храна, която ще спомогне за това той да качва килограми и съответно мускулна маса. Както виждате, той е от типовете хора, които са по-skinny fit. Така че той наистина има нужда от това да хапва бая храна. Второто нещо, което сме се разбрали с водето, е, че той няма да тренира крака. Защото не му харесва. Една от причините той да се откаже от фитнеса бяха тренировките за крака. Просто не му е приятно да тренира крака, не обича да усеща болката в тях и затова няма и да тренира крака. Тъй като най-важното във фитнеса е да се забавлявате, а той с тренировките за горна част ще се забавлява. Така че сме направили избора той да тренира горна част през ден. Като да, това е един доста семпъл сплит, горна част през ден като така се падат или по 3 или по 4 тренировки седмично, което за неговото заето ежедневие е просто идеално. И последното нещо, което искам да отбележа, е че Владето няма да ползва нито нито, ама нито един суплемент, нито стероиди ще използва, нито креатин, нито протеин, нищо такова. Тоест трансформацията му ще бъде просто с храна и смятам, че всеки един човек от вас, ако реши, може да направи трансформация като на воето, защото а, предполагам има доста хора, които не ми се занимават да тренират крака, така че тук ще видите трансформация, която е без тренировки на крака, без следене на калории, без ядене на здравословна храна и без суплементи, така че имаме доста лоши условия за постигане на добра трансформация, но нека да видиме какво ще се получи. Перфектен грайнд хора от страна на Влади или още познат като въттата Гардиан. това чудо амоняк uh, um, се нарича. Не, па не го снимах. Да, Веро, ме реши нещо гадо. Давай, да. Наградата, наградния фон, браво. Браво, браво, браво. Браво, не си. Хора, в края на това видео просто искам да ви благодаря, че гледате моите клипчета до край. Моля ви оставете по един лайк, или напишете един коментар. Абсолютно безплатно е и помагате страшно много на алгоритъма. Моите YouTube клипчета да се разпространяват. Ще се видиме в следващото видео. Чао!